Здравейте! Имейл маркетинга като канал е нареждан на трето място по доходност за онлайн търговията с 20% дял от продажбите и 40 пъти възвръщаемост на разходите. Това е така, защото хората, които често пазаруват онлайн, активно използват своя имейл, за да проследяват поръчките си и да получават своевременна информация относно промоции и нови продукти. Днес над 4 милиарда души по света използват имейл и потребителите получават и изпращат десетки имейл съобщения всеки ден. Това е и причината големите онлайн ритейлери да бъдат все по-активни в своите имейл маркетингови кампании. Голяма част от по-малките онлайн магазини обаче все още не използват активно имейл маркетинг, защото за тях е прекалено трудоемък. Имейл маркетингът изисква едновременно умения по търговия, маркетинг, копирайтинг и веб дизайн. Освен това, за да бъде успешен имейл маркетинг в онлайн търговията, трябва да изпращаме достатъчно често имейл кампании, които да съдържат интересни и уместни за потребителите продукти и информация. Ако обаче не успеем да изпращаме подходящи предложения на потребителите, те бързо ще квалифицират нашите кампании като спам и ще се откажат от получаването на имейли от нас. За щастие, съвременните технологии позволяват да разбираме интересите на потребителите от тяхното поведение в нашия онлайн магазин и да им изпращаме персонални продуктови препоръки, като това става напълно автоматично. Останете с мен в това видео, за да видите колко бързо и лесно мога да създам няколко имейл кампании и да ги насроча за изпращане. Не пропускайте да се абонирате за този канал, ако се интересувате от онлайн бизнес, дигитален маркетинг и технологии с изкуствен интелект. С помощта на приложението Retargeting Biz днес ще създам 4 имейл кампании, като се надявам това да не ми отнеме повече от около 15 минути. И така, нека да започваме. Първата кампания ще съдържа най-продаваните продукти, втората кампания ще съдържа най-новите продукти в онлайн магазина, третата искам да съдържа някакви продукти по мой избор или искам аз да насоча вниманието на клиентите към дадена категория или дадени продукти. И четвъртата кампания ще бъде за най-новата ми промоция, т.е. тя ще съдържа продукти в намаление. Така, нека да започваме. За да стартираме, трябва да влеземе в акаунта си в Retargeting. Аз, разбира се, използвам един демо акаунт, така че в него в момента няма никакви данни. Влизаме в Newsletter, така и отивам на създаване на кампания, Create Campaign. Сега, разбира се, мога да използвам някои от предварително дефинираните сегменти, например да изпратя тази кампания, този имейл само, да кажем, само до хора, които вече са правили покупка през последните 30 дни, или пък до хора, които са били активни, или тези, които са си отваряли имейлите през последните 30 дни, но за целите на това видео ще се придържам към всички абонати, така че продължавам нататък. Целта ми е да покажа колко бързо може да се работи и колко така време спестява приложението. Така, приложението тук ще ми предложи някои идеи за subject, next, и сега мога да си избера един темплейт, тъй като е лято, искам да избера летен темплейт, summer, например, не знам на вас кой ви допада, но да кажем, нека да бъде този. Така, сега тук приложението ми казва, че в самия темплейт продуктите, които виждам, са примерни и разбира се, когато този имейл бъде изпратен до клиентите, всеки един потребител ще получи в различните секции, ще получи различни продукти, съобразени с неговите интереси. Например, тази секция препоръчано за вас, за всеки един клиент ще има различни продукти, които са съобразени с неговите интереси, които са подбрани на база на миналото му поведение на сайта, неговите минали покупки и като цяло анализа на неговото поведение. Така, затварям тази лента, за да не ми пречи. Така, казахме, че първият имейл ще съдържа най-продаваните продукти. Вече имам банер, който за сега ми харесва. Нека само да видя номера на темплейта. Един момент, по-нагоре всъщност, ако маркирам продуктите. Да, това е Summer Style 4. Стил 4. Препоръчено за вас, за сега не ми трябват тези продукти. Тук имам още един банер, който за момента също ми е излишен. Най-купувани продукти, дори този уиджет вече е добавен в
темплейта. Най-популярни също, защо не? Нека да останат най-популярните. Най-популярните продукти се определят на база на разглежданията, т.е. това са най-разглежданите продукти през последните няколко дни. Така, тук имаме 3 продукта в този дизайн. Маркирам, в дясно излизат всички опции. Ето, тук е избрано, че имам 3 продукта и е избран този темплейт. Харесва ми. От най-купуваните продукти 3 продукта са дадени, аз обаче искам да бъдат 6 от най-продаваните продукти. Така разпределението ми харесва, така че на практика съм готов да изпратя този имейл. Автоматично тук е добавен футер, където мога да добавя така всичките линкове за социалните мрежи, за да мога да ги така да поканя клиентите да ме последват и в социалните мрежи. Готов съм за този имейл, натискам Save. 11.10. Да, искам още днес да го изпратя, само че малко по-късно, например към 19 часа, да кажем и 53 минути. Next. За сега пропускам A/B тестинга. Save and Send и съм готов. Първия ми имейл, който съдържа най-купуваните продукти, вече е готов и е насрочен. Сега, за да спестя време, най-добре е да натисна Duplicate, вместо да създавам на нова кампания, просто мога да копирам съществуващата кампания и да продължа. Next. Тук мога да добавя различни текстове, разбира се, като subject. Ето го същия темплейт, давам редакция и искам тук вече да променя обаче малко нещата. Маркирам банера. Трябва да цъкна на стрелкичката, за да излязат опциите и отивам на Change Background. Имам някакви примерни. Например, ще избера този. Да кажем, имам вече банер. Най-купуваните продукти вече не ми трябват. Най-популярните също. В този имейл искам да изпратя най-новите си продукти. Тоест, през дадена седмица от месеца, например, искам да информирам своите клиенти кои са най-новите им продукти, за да стимулирам продажбите именно на тези продукти, които току-що са влезли в наличност. Отивам отдясно на Smart продуктови блокове и отивам на New Arrivals. Добавям ги. Сега, в някои случаи може приложението да зареди произволен дизайн, но това не е проблем. Отивам на Style Type. Нашия стил беше 4. Style 4 и отивам надолу, за да намеря Summer. Темата, нова година, те са подредени така по дати, Spring, Easter, Деня на детето, Summer. Ето го моя темплейт, най-нови продукти, готов съм. Отново тук бих предпочел да имам повече продукти, 6 продукта например, които да изпратя на клиентите си. Готов съм. Save. Този имейл искам да насроча за следващата седмица, например 16, 12 часа, да, устройваме. Next. Save and Send. Вече имам две кампании. Отново дублирам кампанията и продължавам с третата, в която искам да избера продукти, лично аз да ги избера, някакви специални продукти, към които искам да привлека вниманието. Кликвам, за да получа нови идеи за subject. Разбира се, те могат да се променят и да добавите ваши. Отивам на Next и отивам на редакция на този темплейт. Отново искам да сменя този банер. Всъщност този път обаче искам да сменя самия темплейт. Така, with products, това са продуктови банери. Аз искам да е стандартен банер. Така, искам да избера нещо от... Няма значение, може и от тази категория. Но искам да е нещо по-изчистено. Например, да кажем това, чисто като дизайн, Select, и сега мога, разбира се, да сменя и самата снимка. Нека да избера тази.
Тук лично аз предпочитам, може би, да бъде в черно, за да се откроява по-добре. Черно. Маркирам бутона и виждам неговите настройки. Сменям текста в черно. Да, така ми харесва. Копи сега, двоен клик и мога да сменя и текста. Така. Готов съм. Този банер може би, тази снимка може би не е от най-подходящите. И това не ми харесва. Добре. Готов съм с банера. Нови продукти, пазарувай тук. И когато маркирам този бутон, тук мога да добавя линк към страницата, към която искам да насоча потребителите. Така, сега искаме да добавим продукти по наш избор. От смарт продуктовите блокове трябва да избера Custom. Добавям тук и избирам броя продукти, които искам да добавя. Аз за сега ще избера 2. Съответно с търсенето мога да почна да търся продукти, които имам в наличност. Нека само да видя някои от продуктите. Така. Ето тук. Когато е маркиран продуктовия блок, в дясно излизат неговите настройки. Ето ги продуктите, избирам този, след което да кажем този. Така, 3 продукта, отивам нагоре, избирам 2 продукта и дори мога да сменя и темплейта, те да излизат един под друг. Отново искам да бъде същия дизайн, затова отивам нагоре и отивам на стил 4. Избирам Summer. Така, къде е Summer? Ето го. Специални оферти, мога да маркирам този текст и да го променя, разбира се, по желание. Така, продуктите са тук, банер е променен, имейл е готов за изпращане. Save and Close. Искам да изпратя този имейл вече по следващата седмица, да кажем в сряда, в някакъв час. Next. Next, Save and Send и съм готов. И остава последния имейл, Duplicate, Next, сменям темата, Next, редакция, отново искам да сменя банера, кой да избера този път, нека да бъде този. Сега обаче искам да сменя и самия текст да бъде отляво, така че мога да вляза в банерите и да избера друг темплейт, да кажем този. Ограничена оферта. Естествено тук мога да кликна лимитирана оферта, купи сега. Сменям бекграунда. Готов съм. След което тук ще добавя каква беше последната кампания. Тя беше с промоцията ми. Какви продуктови препоръки биха били уместни? Продукти с най-голямо намаление. Отново ретаргетинг ми дава произволен темплейт, но е много лесно да отида на стил 4 и да избера Summer. Къде е Summer? Ето го. Продукти с голямо намаление. Отново искам да бъдат 6. Така. И лимитирана промоция. Пазарувай сега. Ако искам, мога да сменя и цвета на този бутон. Този цвят може би не е особено подходящ, но идеята е ясна. Просто искам да демонстрирам възможностите. Нещо такова може би. Този шрифт е прекалено
силен, може би да избера нещо по-опростено и същевременно, което се чете лесно. Размера също е прекалено голям. Лимитирана промоция. Така, тук премахнах така разстоянието между буквите, но искам да премахна и разстоянието между редовете, за да може да бъде малко една идея по-збито това заглавие. Готов съм, така ми харесва. Продукти с най-голямо намаление. Много е лесно, разбира се, да се добави някакъв текст. Тук отдолу, да кажем, промоцията важи до еди коя си дата, или вие получавате този имейл, защото сте се абонирали на еди кой си сайт, каквото е необходимо. Много е лесно да добавите обращение към всеки един потребител. И за да е по-прегледно, е добре да добавя полета. Мога да отида на падинг. Тук автоматично е добавено 10 пиксела полета. Аз бих добавил 50 и бих увеличил шрифта поне на 20, за да се вижда по-добре. И така нататък. Само демонстрирам. Добавям тук своя текст. Имам вече своите продуктови препоръки, които автоматично ще се заредят в този имейл в момента на изпращане, така че със сигурност ще се зареждат само продукти, които са в наличност. Знаете, приложението Retargeting Biz автоматично синхронизира продуктите директно с вашия онлайн магазин. Натискам Save. Така и кликнах прекалено бързо, затова излязах, но виждате, тук се е записала кампанията като драфт. Просто трябва да вляза в нея и да я насроча за вече деня, в който искам да бъде изпратена, когато ще стартира кампанията ми. Next, Save and Send и съм готов. Това са 4-те кампании. Сега след малко ще проверя и колко време ми е отнело това.